Песни и стихчета за Коледа и Нова година представиха пред гостите от Великотърновския университет второкласниците от основно училище Бачо Киро. А старопрестолните етнолози с председател на клуба Десислава Рангелова разказаха на децата за символите на българската суровакница. Причината да се избере дряновото дърво е, защото то е силно, гъвкаво и здраво. И по този начин, когато с нея се суровака, се предава здравето на човека, който суровака. Може би ще ви е интересно да разберете, че освен дрянови пръчки, в миналото се са използвали и други материали. Например, в някои райони на България се е използвало лескова пръчка. А в други се използва и пръчка от плодно дравче. Причината е, че това са все дървета, които са изпълнени с символика. В традиционната култура всяко нещо обикновено е свързано с някакво предназначение. Лесковата пръчка се счита, че е кръстник на змията, а змията в традиционната култура е свързана като пазител на къщата. Студентът, първокурсник по етнология Галин Новаков, който беше част от музикалния формат «България търси таланти», а тази година беше обявен и за най-добрия гадулар у нас, представи оригинални свои изпълнения и показа как народният инструмент може да имитира чуруликането на птиченца. Студентите родолюбци бяха поканени от класния ръководител на 2 Б Ивелина Дончева. Идеята за коледната работюничка и съответно създаването на суровакницата, тъй като предстоят коледни празници, е хубаво самите деца да се научат и да разширят своите познания относно бита и културата ни. Викам професионалисти от Великотърновския университет, защото смятам, че те са хора, които могат да доразширят и да обогатят основните знания, които са посочени в учебника. Деца, на вас интересно ли ви е да правите истинска суровакница, както е в старите български... Какво ще ми кажете? Какво трябва да има на суровачка? Пуканки, вълна, парички, гирлянда. Кога се суровака? Запомнихте ли? На 1 януари. Най-важните неща са да... Има пуканки, сушени плодове, чушки и много други неща. Какво са символ? Ами, пуканките, те не са на нищо, ама като слагаме червен конец и други неща, червени, те са символ на кръвта. Учениците се разделиха на 3 групи и под вещите напътствия на старопрестолните етнолози направиха истински суровакници. Усукваха червен конец, украсяваха ги с жива вълна, правиха нанизи от сушени плодове и люти чушки. О, лате, лате, ой, коледо, мой!